Ей, пак полицай, бе! Пак полицай, сега пак ще имам проверки. То с го набарах. И сега какво става? Ей го полицая с мотиката. Добър ден, аз съм полицай Чонти. Документите за проверка. Какъв полицай си ти, бе? Ти от става мотика къде си тръгнал? Да не си от озеленяването? Тя май много ти знае устата. Веднага си дай документите. Няма, мога ти предложа нещо друго. Не приемам никакви подкупи. Това не е подкуп, бе, господин полицай. Само ти кажа, че това е генериран от изкуствен интелект и ще станеш най-умният човек на Вселената. А пък ако пиеш само 3 глътки от това, станеш най-богатият човек на света. Избирай. Какво ли да избера? Мисля, че това с изкуственият интелект ми звучи по-добре. Дай ми това с изкуствения интелект, ще го пробвам. Само 3 глътки, защото ако пиеш повече от 3 глътки, рискуваш да станеш нещо друго. Има будалкаш нещо. Няма такова нещо, пробвай. Само 3 глътки. Само 3. Само 3. Ако са 4, какво става? Не знам. Първата. Втората. На третата внимавай. Айде, трета, стига. Той много хубава. Не, спри! Майко, ти наруши закона, какво направи, бе, човек? Това полицай се побърка.